Нашият събеседник е Свилен Стефанов, заместник ректор на Националната художествена академия в София. Господин Стефанов, каква е връзката с вашата академия и въобще тук с художниците в Сърбия и с галерията Методи Мета Петров в Цариград? Връзката е интересна и мисля да се развива от тук нататък. Още повече. Аз мисля, че академията е абсолютно свързана тук с това място, тъй като най-малкото в годините сме имали много студенти от Димитровград, въобще от целия район тук. Академията, нейната политика в последните години е много отворена за хора въобще от Европа, независимо дали са от Европейския съюз или не от Европейския съюз страни. Така че в това отношение така академията има програми, които са свързани с всяко образование, което е в много различни посоки. Ние имаме над 20 специалности в академията. Абсолютно от живопис до приложни, най-различни като стъкло, метал, текстил и така нататък. Тоест ние предлагаме много така богато обучение, с което се надяваме да сме интересни на, не само на, така, на младите хора в България, но и на по-широк кръг от наши съседни страни. И колко вашата академия в професионален смисъл дава на самите студенти? В професионален смисъл академията стои много добре, тъй като тя не е академия в онзи академичен стар смисъл, в която се рисуват само класически неща. Ние държиме в първите години да има едно много сериозно професионално образование, което е свързано с рисуването, с моделирането, с изучаването на строежа на човешкото тяло. И след това в годините, когато хората, студентите правят своите дипломни работи, те изучават много съвременно изкуство. Изкуство на 20 век, най-различни тенденции и течения и всъщност техните творби са обърнати още докато са студенти към съвременните тенденции в изкуството. Това са различните направления на концептуалното изкуство, различните съвременни направления в живописта. Да не говорим, че имаме вече програми по дигитално изкуство. Това е изкуство в интернет, видеоарт, най-различни интерактивни сензорни инсталации. Всичко това се прави от студентите. Имаме фотография и класическа, и цифрова фотография. В този смисъл в академията може да се научи от традиционното класическото академично знание до хипермодерни технологии, свързани с интернет и с дигиталните изкуства. И как оценявате качеството на студентите тук от Царевот и от Босилет, въобще от тази част на Сърбия? Мога да ви кажа, че всички, аз съм говорил скоро говорих по този въпрос с ръководителя на нашия учебен отдел и моите наблюдения се потвърдиха, че нашия учебен отдел, който работи с студентите, всички казват, че от тук, от Цариброд и въобще от тази част, тук, нали, гранична между България и Сърбия, студентите са изключително сериозни. Идват да учат и са по-сериозни от другите, които са от другаде. Просто много добро качество, много голяма сериозност и много добри художници се очаква да станат. Вероятно се забравяте, че Царевот е град на изобразителното изкуство. Много художници, графици, скулптори са по потекло от Царевот, които живеят и в Сърбия, и в България, навсякъде. Как въобще оценявате изобразителното изкуство на този град? Много добре и аз ценя много дейността на галерията. Също така знам, че тук има доста така активни места като пленери, които се правят, като пленера в Припоганово. А галерията, аз съм забелязал, че тук се правят много качествени изложби. Аз, например, участвах в една такава изложба през лятото на тази година. Една колективна изложба. А много силно впечатление ми направи една изложба на един художник, който е роден тук, Бранко Николов, който след това учи в художествено училище в Ниш, после пък художествена академия в София. Така един човек, който е като мост между България и Сърбия с своята дейност. И много ми хареса неговата изложба, която беше в галерията на Димитровград, тъй като тя беше направена изцяло от едни дереци, дървени дереци,
които бяха направени като скулптура, като инсталация, отрухнали къщи в Балкана и по-специално бяха взети от неговото село, от Каменица. Долна или горна Каменица, не помня. Но това беше едно превръщане на старото и онова, което е от миналото, в съвременно изкуство. И дори само това мога да кажа, че говори много така за една отвореност и модерност на това, което се случва в града по отношение на, по отношение на изкуството. Също така и пленера Погановски манастир от голямо значение. Несъмнено, защото Поганово е важен паметник на така, балканската средновековна живопис и естествено средище е там да се събират съвременни артисти, съвременни художници. И аз съм виждал резултати от пленера, виждал съм изложби от този пленер и мисля, че има голямо бъдеще този пленер и трябва да се развива. И сега разкажете ни накратко нещо за вашата професионална кариера и като професор в академията, също така и като художник. Да, мога да ви кажа, че аз съм от поколението, което се появи на границата между епохата на комунизма и епохата на демокрацията в България. Когато станаха промените, аз бях още студент. По това време в България имаше много мощно движение на, да ги наречеме, неконвенционални форми, нови форми в изкуството, базирани на опита на концептуализма. Започна да се появяват инсталациите, хепанингите, перформансите, изкуството на инсталацията беше много така интересно по това време. И всъщност моите начални години са свързани с един нов тип изкуство, което може да бъде от абстрактно до, да кажем, до видеоарт. И така през 90-те години аз бях, а тогава разбира се още не бях преподавател, не бях професор, тогава бях член на една група, софийска група, която се казва XXL. И тази група имаше своя галерия на площад Македония в София. И това беше най-радикалната галерия в София, която показваше най-нови форми на изкуство, понякога дори до скандалност. И всъщност моята група, от която аз така произлизам, това е групата XXL, която вече съществува, но в един по-особен вид, защото половината от групата живеят в Нью-Йорк от известно време. Друга част сме в София. И мислиме да покажем една изложба в Ниш на тази група, която ще бъде с нови работи, в Галерия Сърбия в Ниш през юни 2014 година, която ще бъде едно такова завръщане на тази група. Ние направихме една-две изложби през миналата година в София и сега ние отново се събираме и отново тръгваме, тъй като развитието на тези, които живеят в Нью-Йорк е едно, тези, които сме в София е друго и когато се съберем, искаме да направим нещо ново. Но това, което правихме през 90-те години, беше различно. То беше на базата на експерименталните форми на изкуство, докато сега сме си дали точна и ясна задача да правим съвременно изкуство, но с класически изразни средства, като живопис и скулптура. И това е новото, което в момента искаме да направим и което правим в момента. В момента аз съм преподавател по съвременно изкуство, което означава историята на изкуството на 20 век в Художествената академия и преподавам на всички специалности, включително и на изкуствоведите, които учат история на изкуството, като и които стават критици на изкуството. И всъщност аз от една страна съм критик и се занимавам с... Правиме списание, което се казва изкуство и критика и се занимавам с интерпретация на новите тенденции в изкуството в България. От друга страна работя сам и като художник и дори ето днес, минавайки през Цариброд, отиваме на една изложба и една конференция, която ще бъде в Сърбия, в Крушевац, която е организирана от Ометническата галерия в Крушевац и там ще участваме художници, които са от кръга XXL или близки до кръга XXL и които всички пък от друга страна не са преподаватели в Художествената академия в София. И това са Росен Тошев,
Георги Янков, Венелин Шурелов, а пък аз ще участвам в конференцията, която е утре и в която ще бъде конференция, в която ще участваме ние, както и доста така известни изкуствоведи и критици от Крушевац, от Ниш, от Белград. Като художник, кои мотиви най-много ви привличат? Мотивите към завръщането, към традицията, към онова, което вече никой не прави, към, например, към историческата живопис като жанр. Ето това ми е интересно сега. И къде се намира съвременното изобразително изкуство в България в момента? Много е различно. Има художници, които си останаха в онзи начин на работа, който беше преди промените, което не е лошо, защото това е част от културната история на мястото. Има други, които се занимават само с електронни форми на изкуство. Други са станали изцяло концептуалисти и смятат, че само това е единствения път в изкуството. Аз смятам, че сбора от всичко това нещо дава една богата картина. Трябва да има много и различни неща, за да е здрава една култура. Тя не може да бъде само от едно нещо. Но основните тенденции в момента забелязвам през последните 7-8 десетина години и при моите студенти в академията, че има повишен интерес към класическата към класическите изразни средства. Все повече се появява интересна, нова, концептуализирана живопис. Има едно сякаш отдръпване от експерименталните форми и завръщане към по-традиционните класически медии, но по нов начин. И какво е сътрудничеството с Белградската и Софийската академия? Имаме сътрудничество, което се изразява в... Имаме партньорска програма с Академията в Белград и това, което най-често правим всяка година, участваме заедно по силата на един договор на един художествен проект, който се казва Трансформ. Този проект Трансформ включва 10 академии от Балканите, от Югоизточна Европа и всяка година се прави по една изложба някъде и всички тези 10 академии участват. Тази година, извинявам се, през 2014 година, през следващата година, Трансформ ще бъде в Букурещ, в Румъния. И там пак ще участваме и ние, и Белградската академия. През 2011 година беше в София, преди това беше в Турция, миналата година беше в Солун, в Гърция. Така че най-често ние с академиите от Балканите се срещаме именно в рамките на този голям, много мащабен проект. Винаги става една голяма изложба, в която участват 10 академии с много от своите студенти, професори и така нататък. И това е нещо, което смятаме да продължим. Значи за творците, за художниците просто няма граници? Не, няма. Господин Стефанов, благодаря за този разговор и много успехи в вашата кариера и като художник, като професор в академията. Благодаря ви. И аз ви желая успех.